И здравейте на всички от YouTube и Vbox, аз съм Кодигеймер БГ и тук с мен са Ико и... Какъв Ико бе, да дома? Ико. и Bad Boy. И съжалявам за лага, в момента сме в Фента. О, шит! Не! И fuck you. Ико. Ико! Защо го направи? Добре, да Ицо, ето го Ицо. Добре, в момента ще правим ревю на този готин сървър. Най-готиният сървър в Майнкрафт. Ще играем PvP за Ендър. И ще кила лазърчета. И ще играем с Сико. Добре, първия ларп е... Първия ларп е Warp Enchant. Отивайте на Warp Enchant. Ето. 30 лева, тук нямам кирки, защото ме убиха 100 пъти. 12 лева, не мога да видя, защото ме убиха. Е, той е Ико тука. Ико, Коста! Христо, е в Нещо Недъра. интересно. Е в Недъра. И сега, Warp Event, не го знам. Тъпа се при мене просто. Тук Ето вижте, има... Кой ще има дори? Виж ме с Майнкарт. Warp Event. По-яко отколкото с Конче. Warp PvP Ико го Сега, направи. Warp Food. Food е за храна, ето. И аз такова лазаре, я ми не прави изпълнение на Ендър. А? Няма какво друго. Сега ще Сте изпълнали ли? Ето спълнвам ти. Извинявайте. Ико, Коста. Нещо интересно. Ето и още 10. Бе, сега Я, ще взема тук. ще си направя Power Tool на лопата. Абонирайте се за Ико. Ние имаме общ канал с лазърчо. Мазна реклама. Глей лазаре, бре. Глей Тук с... имате фри неща, сега ще си взема, защото тя ме прибиха в бой. Леко бе лагва. Ха-ха. Я ти как лагва в Недъра? Кой килна Ендър дракона? И сега отиваме на Warp Info, най-важният ларп, шегувам се, не е най-важният. Най-готиният ларп е Warp PvP, направен от Ицо 200. Значи, Много тук рекламация. руле с правила, не искай op gm fly items, не рекламирай други сървъри, не спами, не Забравял си да таковаш още един такова. Ларп. Енд. Кога бе? Опа! Тук ще го усетнах. Кога бе след Warp Free Info бе, кому лъжеш? Сега отиваме на Warp Jail. Тоест, не знам кой е в този Warp. Има още един нов ларп. Който е? Последния. Той след жал ще го гледаме. Добре. Аз си бях сипал. Няма да покажа сторито, правилно? Добре, де. Сега след малко идвам. Уиски, долна и... Чакай, че аз трябва да затворя за малко. Сега ще идвам на пак. Чакай. Добре, лапа е... Лап не да сега. Това е лап не да не минаваме на Падагаст. Много лаги, затова се махам от това не да. Следващия лап е лап... Лапа! Ух! Какво съм? Да, и това е лапа пъту. Кой ви пуска? Арена бай Ико... Ико!
ми какъв си Ико, Ито. Ито хазарта... You fuck you. Сега ще пробваме да минем джимпа. Шит, лагва. Хоп, хоп. Получих фриайна слот. Сега ще ги кина всичките. Хо! Ико! Виждате, Ико в момента го няма. Ико хазарта. Окей, добре, няма да се мъчим. Секунда, Warp, следващия Warp е Warp Survival. Последния Warp. Ето, Survival, след това има PvP. Да, и ето, Welcome пише. В Ender Chest няма нищо. Аз ще оставя работите, да видите. И нека да ви покажа новия скин. Ще си рекламирам скина. Копнаха съм го. И това беше всичко от мен. Да ме е харесало. Аз бях Хоти Геймер БГ и до скоро.